Кросоверът Муфаса направи световна премиера на щанда на Hyundai в Шанхай. В Китай това ще бъде заместникът на iX 35. Дизайнът на екстериора с големи предна и задна брони придава леко брутален вид, а LED фаровете са вертикални. Отзад има стоп светлини с подковообразна форма, съединени с светещи червени ленти. Зад общо стъкло са монтирани два екрана, един за приборно табло и един за мултимедията. Нов, силно скосен отдолу е и мултифункционалния волан. Hyundai Mofasa ще се предлага само с задвижване на предния мост от дволитров бензинов двигател с мощност 161 конски сили, оборудван с 48-волтова мека хибридна система.